В този епизод ще видите как едно куче разклати целия блок и една аура Дигиталните съседи. Моля ви, трябва ми ключът за мазето. Този ключ не е за всеки. Преди да ти дам ключовете от мазето, трябва да направиш нещо добро за входа. Ох, какво сладко кученце! Взимам си го вкъщи. Кучето се е изаквало във входа, сега ще го почистя и сигурно ще взема ключа от мазето. О, не! Имам алергия от кучета. Обрива ми аурата. Приятели, сега ще ви запозная с моя нов приятел в живота. Направих нещо добро за входа. Добре. Ще ти дам ключовете от мазето. Но внимавай, там има неща, за които никой не трябва да знае. Леле, тук има повече луксозни коли, отколкото в автокъща. Иво, трябва да измислим план как да изгоним това куче от блока.